Здравейте, следва спорт по BTV. Аз съм Николета Маданска. Историческата победа на Левски над Лудогорец в неделя вечерта изстреля сините на второто място в FBET Лига. За първи път столичният отбор записа 2 поредни домакински победи срещу орлите. В двата лагера бяха единодушни, че тимът на Хулио Веласкес е заслужавал повече 3 точки. Само Левски! Само! Мамо! Тези победи носят менталитет в отбора. Последния път, когато победихме Лудогорец за първенство, последната минута с гол на Божка Кравка се лъжа, след това постигнахме 12 поредни победи. В първия официален матч за новия треньор Хулио Веласкес, Левски показа коренно различно лице от това в контролите. Много важна победа, имайки предвид и нивото на съперника. Считам, че бяхме по-добри и в позиционирането, и когато притежавахме топката. Радостта от победата продължава 10 минути, след което започваме да мислим за следващия матч. Това показва, че ние вярваме в отбора, който имаме и се опитваме да надграждаме. Тъй като доста критики така се изляха по наш адрес, но ние днес мисля, че с играта си ги опровергахме. Лудогорец допусна първата си загуба в FBET Лига през този сезон. Последното шампионатно поражение на орлите отново беше на стадион Георги Аспарухов през май миналата година с 0-1. Трябва да приемем първото си поражение. Те заслужаваха да победят. Предложиха по-добър футбол от нас. Може и да са били по-свежи. Левски се доближи на 10 точки зад Лудогорец, изкачвайки се на втората позиция.